Ej, каменя. От тук ли ти рекаш? Ами, Ей, преска не е страх. не, винаги спортно гледам. Кой аз плана тука. Знам ли пък какво си изпръд? Там си Айде бате! Скакай! Ами, Скакай бате! Гора, айде да си одиме. дека си одам. Скокаш, ако не добим под сенката. Век, слушай, като ясна.